Къде е Димо? Тия са... Къде е Димо? Остави го, остави го. Тук сме и Аре бе, брат. За кой става? Аз не знам за какво става въпрос. Кой е то Димов? Някой познава ли Димов от вас? Аз знам само Спас, мен и Бориската. Шпатки. Абе хора, това не е никакъв Димов. Димов не е дъртак. Абе, Димов е наркоман. А той е пияница. Димов, бе, бата. Ти не можеш да пееш. Шматка! Мазна! Бързо, арестувайте го. Арестувайте го, че премина на МПТ. Чек скорпиони. Ще ни чуят милиони! Сеш се, бата. Защото седи от трена отгоре града, стига. На старта почнахме с правенето на пакети. Ама аз... Вие превишаваш си правата, мухло. Ще те съдя. Аз не мога да спра да спирам. Говоря по Това телефона. е против закона за човешките права! Тогава продължаваме. Всички да додат. Не можете да си позволите да ми говорите така! Ти наблюдава за напред. Моя пронаунс е she и her. Защо ме наричате като той? И на медицина. Ще ви осъдя, аз съм тя, не съм той. Разбрахте ли си правата? Как така си искал да го взимаме? Разбрахте ли си правата? Виж са, едно ще моите... Моите местоимения са тя, нея. Не можете да ме наричате с той. Никой не ви е нарекал с той по принцип. Ами не съм и вие. Аз съм бе нарекал той. Мисля, че... Ей, шпатки, Димов си взимате за напред. Мазна! Колко още такива има? Не мога, брат. Объркаха ли ги? Много ги побърках.